Здравейте и добре дошли на всички в днешния епизод. Мисля, че е епизод 9. Ако предишният епизод е бил 8, значи този е 9. Надявам се, че не бъркам, защото са изключително малка бройка, а ако сбъркам, значи съм пълен идиот, но да, надявам се, че не бъркам. Но това на страна, за днешния епизод ми подготвя един много интересен период, в който ще започнем първият Starter House, макар и наминаха доста солидна бройка епизоди. От началото на това оцеляване, те първо започвам да правя Starter House, но както знаете, никога не е късно, така че по-добре късно, отколкото никога. А главната идея за този Starter House е такава, че искам да залича така наречените катуни, които е единственото нещо, което дори не сортирате. Вие просто трупате и загрозявате терена, на който живеете. Просто искам да се отърва от тези грозни катуни и да използваме този Starter House за някакъв вид сторидж, за някакъв вид честрум, докато направя вече официален честрум на малко по-късен етап. Преди обаче официално да започнем този епизод, искам да ви напомня, че ако все още не сте се абонирали, а все пак харесате това, което правя, не забравяйте да се абонирате, защото ще ми помогнете, за да стигна една моя цел, която съм си поставил. До края на тази година да стигна 1000 абоната. Така че ако харесва, като прави, искате да не пропускате следващите епизоди, абонирайте се каманка, задъхах се, харесате епизода и сега да започваме. Надявам се, че този епизод ще ви хареса, надявам се, че тема ще ви хареса и приятно гледане.
Ето най-вече официално мога да се похваля, че къщата е изцяло завършена и вече освен екстериорен има и интериорен дизайн, който честно казано е супер бейсик, нещо специално, но пък върши достатъчно добра работа, че да не искам нещо по-специално. До първият етаж от къщата го направихме нещо като входна, в която си оставяш нещата след като влезеш, за да може да не цапаш остатъка от къщата ти. Вторият етаж обаче е много интересен, е много голям и много буквално запълнено сега, да няма пространство, което да е празно тук. Освен всъщност мястото, на което сме стъпили в момента, това е единственото празно място тук, тъй като всичко е пълно с неща. Тук отгоре има някакъв вид сториш, в който сме оставили неща, които бихме могли да използваме за полшане. Идея си нямам кое за какво се използваше, просто помня, че се използваха за полшане и реших да ги наслагам тук, за да си имам в последствие, ако случайно някой полшан ми потрябва и разбира се имам достатъчно количество ресурс за него, да си го крафна директно. Даже всъщност си крафнах някои от полшаните, ги наслагах тук по стените. Имаме на готово полшане, което обаче бих предпочел да не ги използвам, за да бъдат за декорация, разбира се, защото тъй като ние имаме това функцията, да кажем накратко. Стаята е изключително необзаведена, но аз честно казвам, като спалня не мисля, че трябваше да пренатрупвам, защото не мисля, че и беше нужно въобще да бъде пренатрупана. Нещо, което направих е, че направих едно тройно легло, което с цветовете от знамето на България, бяло, зелено, червено. Много важно сложих нещо за хапване, защото всеки знае гадното чувство нощем да стане да му се яде и да няма какво да яде. Заради това реших да сложа една бисквитка и някакви плочета тук, които да хапна, ако случайно ми се приеде през нощта, докато спия, ама малко вероятно, но все пак да, може да се случи. Първи, втори, трети, да, би трябвало това да се пада трети, ако броим онова долу на приземен, иначе е четвърти. Тук имам сторич, като съм сортирал малко от нещата тук напред-назад. Ето тук имаме рулите, които честно казано, би трябвало да имах повече емералди. Всъщност аз май имам повече емералди, ако се замисля, тъй като май при вилиджерите или са там при вилиджерите има една купица енчантнати книги, поради тази причина може би няма, не знам, все това, няма значение. Искам ли, мога да се набавя много емералди? Има енвили, има грайнстоунове, някакви стонкатери, смит тейбъл или нещо подобно. Ами да, като цяло неща, които не биха ни били много от полза, но пък също мете хубаво да ги имаме. А тук нагоре на тази съм наредил малко фърнеси, за да мога да смелтвам неща, ако ми потрябва. Тук се пъка храната, тук смелтвам руди, тук камъни и порче. И тук отзад, ако случайно не ми се си за додолу, мога да нареда нещата, които съм изпекал тук. Като това ще бъде край на днешния епизод, но преди това искам да ви напомня, че ако вие не сте се абонирали с камбанка, но все пак искате да го направите, за да ме подкрепите в моето начинание и харесва това, което прави днешния епизод, особено ви е харесал, не забравяйте да се абонирате с камбанка за още подобни епизоди. И също така съжалявам, че не успях да кача миналата седмица епизод, но днес получихте два. Надявам се, че сте били доволни и не ми се сърдите за миналата седмица, но да, качих два епизода и да, като цяло мисля, че се ремарширах. Да, мерси и до следващия път, чуваме се, айде!